Има теми, за които е трудно да се говори. Днес ще се потопим в една точно такава тема. Огромната пропаст между това, което е обещано и това, което се случва в действителност с приобщаващото образование в България. Ще си говорим за децата със специални образователни потребности и за една система, която изглежда перфектно, но само на хартия. Нека да започнем с този цитат, защото той казва всичко. Тук не става въпрос просто за някакъв образователен проблем. Става въпрос за това какви сме ние като общество, за нашата зрялост, за нашата емпатия, за нашите ценности. Децата с специални образователни потребности, или както ги наричат накратко с СОП, често са описвани като горещия картоф на системата. Звучи познато, нали? Това е онзи проблем, за който всички говорят, пишат се стратегии, но в крайна сметка институциите си го подхвърлят една на друга, без някой реално да направи нещо смислено. Добре, стига с метафорите. Нека да видим какво всъщност се крие за тях. Какъв е мащабът на проблема? Какво ни казват сухите, но безпощадни числа? Ето го, почти 30 000. Това според официалните данни на Министерството на образованието е броят на децата и учениците със специални потребности за тази учебна година. Това са над 3% от всички ученици в страната. И знаете ли кое е по-тревожното? Тази цифра не намалява, а напротив, расте. И тук идва големият въпрос. Това, че едно дете е вписано в някаква статистика, гарантира ли, че то наистина е в училище? Че получава образование? Истината, тя е брутална. Според доклад на омбудсмана, поне 1/3 от тези деца просто изчезват от системата. Отпадат, никога не стигат до по-горните класове. Системата, която би трябвало да ги прегърне, всъщност ги изхвърля. И как се стига до там? Защо се случва? Нека за малко да оставим статистиките и да чуем гласовете на хората, за които образованието се е превърнало в мисия невъзможна. Само си представете, първият учебен ден, вместо подкрепа чуваш «по-добра не го записвай» и ти казват, че трябва да си до детето си през цялото време. Ами работата? Как един родител да избира между прехраната на семейството си и правото на детето си да учи? Ето още един пример. Директно без заобикалки. Обажда ти се директорът и ти казва, че детето ти ще пречи. Не, че има нужда от нещо. Не, че трябва да се намери начин. Не. То е просто пречка. Проблем, който трябва да се махне от пътя. И ето го резултатът от всичко това. Думите на момче с талант за рисуване, на което е отказано място в паралелка по изкуства. То не просто губи шанс за образование, то чува от целия свят едно и също. Ти си различен, ти не ставаш за нищо. Това оставя белези за цял живот. И трябва да е ясно, това не са някакви единични, случайни истории. Това са симптоми. Симптоми на една система, която е тотално сбъркана. Система, в която, както казват родителите, всичко е перфектно, ама само на хартия. Проблемът започва от нещо съвсем фундаментално. Държавата просто не знае за какво говорим. Няма база данни с диагнозите. Представете си да се опитваш да лекуваш пациент, без да знаеш от какво е болен. Точно това се случва. Системата действа насляпо. Индивидуално обучение. Звучи толкова хубаво, нали? Персонална грижа, специален подход. В реалността обаче това често е просто елегантен начин да изолираш детето, да му отрежеш предмети, да му пропуснеш часове и да напишеш един формален план, който никой не гледа. Важното е по документите всичко да е наред. А сега нека направим една проста сметка. Имаме над 23 000 ученици с специални потребности в училищата. А за тях трябва да се грижат по-малко от 2500 ресурсни учители. За цяла България. Просто сметката не излиза. Физически е невъзможно тези деца да получат подкрепата, от която се нуждаят. И това не е всичко, разбира се. Проблемите са навсякъде. Сградите често са напълно недостъпни, без рампи, без асансьори. Дискриминацията. Тя е явна, отказват да приемат деца в детски градини. А социалния натиск?
Стига се до там, че други родители заплашват, че ще си отпишат децата, ако дете с СОП е в същия клас. Абсурдно е. И в средата на целия този хаос, на тази неработеща система, стои един човек – родителят. Той не е просто родител, той е заложник. Заложник, принуден да се бори с вятърни мелници, да компенсира липсите на държавата и в крайна сметка да плати цялата цена. А каква е тази цена? Не е само емоционална. 1/3 от семействата пътуват по над 100 км за услуги. Стотици километра. Много родители, най-често майките, са принудени да напуснат работа. А реална, координирана помощ получават и едва 15%. Останалите са оставени да се оправят сами. И след всичко това, след цялата тази битка, какво всъщност искат тези хора? Някакви невероятни привилегии? Не. Искат нещо съвсем просто. Те не молят, те настояват. Настояват за шанса да работят и да живеят нормално. Искат подкрепа, която е истинска, а не само по документи. Искат достъп до модерна медицина. Искат закони, които им дават достоинство, а не ги унижават при всяка стъпка. И така кръгът се затваря. Връщаме се към началото. Ако тези деца и техните семейства наистина са огледалото на нашето общество, тогава големия въпрос, който остава да виси, е какво виждаме в това огледало? И харесва ли ни това, което виждаме?